направим един дует с теб. Никакъв проблем. Първо да благодарим на Ивана за това, че се съгласи да бъде с нас. Моля да аплодираме пак. Това е наша скъпа приятелка. Скъпи съграждани, първо благодаря, че всички сте си отделили от времето да дойдем на площада. Това стана добра традиция. Аз ще бъда съвсем кратък. Пожелавам ви следващата година да сме по-здрави, по-успешни, по-богати и по-позитивни. Искам да ви кажа, че съм горд с вас, защото моята сила е вашето доверие. Радвам се, че сме заедно, да сме живи и здрави. Искам да полагаме усилия, Пазарджик да го направим най-добрия град за живеене в България. Хубав празник от сърце! Това ми харесва много, за хубавия град. Междувременно такава красива украса, а знаете, че половината самочувствие на един човек идва от това, което се случва около него. Не знам, още броени секунди, в които президентът още говори, няма как да пуснем звук, обаче в този момент пък можем да си изпеем нещо за самочувствие за нас. Искате ли? Какво? Това е почето! Не, шампанското я оставям за 0 часа. Пуснем искаш да я запазим за много специален случай. Добре, айде това да е. На това да посрещнем годината. Шампанско и сълзи, с пожелание, разбира се, да бъде изобилието от шампанско, а колкото и клиширано да звучи, сълзите да бъдат единствено и само от хубави и красиви изживявания. Сега, броени секунди. Готови ли сте с бутилките шампанско, с фойерверките? Има време още. Колко пъти сте секунди се разделяме? Колко пъти сте се заричаме? Пак си казваме, край вече след никога ти не си любовта. Всякога да обърнем света. 10 секунди, почваме обратно бро. Обратно броене. 5, 4, 3, 2, 1. Честита нова 2014 година в този момент! Давай, господин Петър, шампанското! Празничната нощ свети от обич. Здраве и живот, изобилен тот, слънчево небе, чакаме от теб. Нова година, нова година, добре си дошла. Нова година,
да ме прибира. Сложихме началото на 2014, толкова тържествено, толкова величествено, толкова красиво. Пожелавам ви една здрава, щастлива, пълна, плодородна и благословена година. Да имаме изобилие от всичко най-добро. Желая го на себе си, желая го на най-близките си, желая го на всеки един от вас. Благодаря ви, а сега 2014 продължава с колегите от оркестъра, а вие тук ще завихрите най-мощното хоро, което ще стигне и ще се разчуе утре из цяла България. Благодарим ви и прекрасна вечер!